163, Viviana Georgieva, Bulgarian, Paul. Number 163, Viviana Georgieva, Bulgarian, Bayon. Neshka Robeva, до Neshka Robeva, това е една изключителна личност и великолепна тренерка. Мисля, че в момента тя е най-добрата тренерка в света. Тя е много добра и тя е нашия, как да кажем, нашия мит. За мен Робева е една фантастична тренерка. Може да се каже, че в нашия спорт тя е един гений. Критичен момент. Състезанието започна зле и за Диляна. Галина Белоглазова. Най-сериозната от конкурентките на нашите момичета. Публиката я хареса много на тренировката. Малко по-свободно се диша след това 9.95 на Анелия. Но нека не забравяме, че и Галина Белоглазова получи същата оценка. Thank you.
Сега вече е ясно защо тренировките са такива, каквито ги видяхме. Без тях не може да се издържи нито физически и още по-малко психически. Максимална оценка за Диляна. 9,95 за Галина Белоглазова. След първия ден те двете поделят първото място, следвани от Лили, Анелия и далеко от Кайто. На шесто място е Дручинина.